Здравейте на всички и добре дошли в следващия епизод от нашето Майнкрафт оцеляване. И сега, както гледате, смелтвам малко айран и ще... така, ще изкопая тези извънземни същества. Да, и мисля да се махам от тук. Оф камера се запазих координатите на този портал, за да може на по-късен етап да изкопаем тук обсидиана. Да. Сега ще се направя на една кирка и ще изкопаем тези емералди. Така. Събирам си партакещи от тук. И сега мисля да слезам тук надолу по склона за място, кое да си направим дом. Но преди това ще обера тия тикви там, защото може да ми потрябват. Така. Там още един пич. Ще го вземем него. Да не се притеснява. Той няма да остане невзет и неизползван. Така, благодарим. Ще се направя една кофа, защото тя е много важна. Барабин барабу. И имаме кофа. Ще взема малко вода. Още от зеления мен. Тъй. Тук много зелени меновци има, бе. Направо се очудвам. Ще убия тези крави. Че малко храна няма да откажа. Тук някъде ми изглежда на добро място. Само трябва малко да изравним. Да, ще трябва да се изравни и то доста. Затова ще направя няколко лопатки. Че съм много топ. Така. И сега ще ви оставя си един таймлапс на как изравнявам.
Хора, изравних тук да имам такова място за строене. Ако трябва в бъдеще ще изравнявам още. Да, това мисля, че е доста солидно място като за първа къща. Така хора, мисля, тук ще изравня още малко. Затова... какъв е това кръст тук, чай? Ще щупа от тук и от тук малко. Къв си ти, бе? Ама брат, аре бе, и му оставиш човек, намира се да спи. Ти за мен съм ли си спал тук, бе? Брат, бях се намерил приятел, но той избяга и аз първо останах самотна и реших да депресирам вътре в този къс. Направо луди хора има тук. Сега искаш да направя? Гледай, аз тук горе съм почнал къща. Допълни ме гроба, нали аз? Да, ти тук си се погребал. Дай аз тук да почнем някаква къща. Явно да гледам си пали оттам. Да. Аз взем един стак необработен. Давайте в предния епизод за Ендър Перла. Откраднах я. Има някъде печки? Аз имам две. Не знам като трябва да гледат моят да се... Мисля, че трябва да е така по моите изчисления. Че аз сега ще си направя един 6 плейт. Имаш ли кол? Да, 6. И един щит. Ще взема малко, за да си спека и храната. Така. Между другото имам 6 яйца, не знам, сигурно съм ги... Какво имаш? 6 яйца, сигурно съм ги изводил докато спа, така че... Да. На плюс сме. Между другото, скоро бих искал да снимам смисъл да виждате на моя point of view, но... Ефовито, ама... Не функционира. По-нататък във времето. Не се ако можем да притеснете. го правим, сигурно и аз ще мога да снимам. За сега ще е така. Да. Тук аз почвам с ноите на нашата прекрасна къща. Съм нацепен. Се прави, Кирко? Така. Май, не забрави. Аз съм си изгубил всички спомени, брата, в този не съм... Да, бе, той направо. Каменюма от всякъде. Друг път не се появява така, бе, поне каза, аз трябва да съм готов. Да. Тук имаме нашественик. Мисля, че къщата за сега е долу-горе готова. Идвам. Виждам къщата. За материалите, които имаме достъп, за сега е добре. В бъдеще може да правим подобрения. Защото сега сме малко лимитирани, все пак е началото на света. И... както виждате, да. Това е къщата за сега. Само ще трябва да я заведем, но... Обзаведем, да, но сега е добре. Така че, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дарете по един лайк. И бай-бай!